господа, този поздрав е направен специално от Светие за нейни съпруг Тайрур. Оризаре за най-добрия, за Тайр патрона Вали Гърмия. Тайр патрона все му върви, авела каягили за най-големия, за Тайр патрона. Камеромена Тайр патрона, Абардан Оризаре спаса сао, Мерцедес Яша Ромея. Тайр патрона от Оризаре, от Тайр патрона, си буса на Оризаре, всяка майка. Тайр патрона не ражда той е вуд, единаки си манбут, бари фамилия кан, пабара в Тумен, Вали Гърмина. Тайр патрона пак му върви в Оризаре, течу нека търди камсу. Тайр патронът е с класаса, е душманен му даре со. Тайр патрона на големия онай баро Оризаре. Тайр патрона за мен му стигнал. Всичко има жена къща, палати най-красивото дете, изковали Гърмина. Тайр патрона пак му върви от Тайр патрона, Бенела шумен душман на щиверата на ма. Тайр патрона каму гаро кале, осаврете джанен ме, фамилия на щи пераве на мен. Вали Гърмина, Тайр патрона пак му върви. Пак му върви, е сунено Тайр патрона. О, патрони, о тарикати, о зораво, о барвалоле, а барокале, усаврето жанен мен, фамилия на щи пераве на мен. Вали Гърмина, Тайр патрона пак му върви.